Татко! Татко е! Такова е. Я дай 50 евро, че вечер ще ходя на Слънчака и синя верчета. На дискотека ще ходим. Трябва някакво евро. Разбираш? Ей, майка ти обожава да сгъни дрехите, сега ще минеш макара да сгънам тук дрехите. Какво искаш пак ти, бе? Пак пари ли искаш, бе? Айде, на ти 50 лева, айде, бе. Абе, какъв лев е, татко, бе? Аз вече тук от 2 месеца, ти новини не гледаш, аз от 2 месеца работя вече само с евро, бе. Какво евро, бе? Той превалутирани работи. Направо не знам къде живееш, бе, човек. Това лев няма ми стигне за нищо. Дай някакво евро. Абе, ти вчера се роди, какво превалутираш, бе, а? Какво превалутираш? Взимай тези 50 лева, защото ще стана 20, кам. Взимай тези 50 лева, защото ще стана 20. Бързо, защото ти идвам с шамар, тя знаеш.